да видим и мислиме си. Ала ти е всичко бе. Ако не беше он път, ти път куро ми китераше тук. Ти път 100 евро пари, ала да ти е. Плюс да ти стане всичко и аз ще ти. Сашо, снимай бе, Сашо! Снимай ги тези двамата главните си пак. Коли това бе? Кое? Наско. Пари нищо. Наско? Някъде път за Черти. да покажете Кипър, че сте имали пари. Как да взима, бе? На сън го каза. Защото нека няма да ви дам пари. Салчо бе, сега какво няма да му дам пари за стенки? Айде, Сашка! Айде, моето момче, дай да снимам тебе. Я така вече се живее. Дай! Дай бе, братачка! Та оставя да ударя градушка. Ева, Сашка! Виж така си, като работаш на колата? Я шансън. Не трябва да се закачиш с тази помахиня. Буклук. Ама жена му има доверие, няма страшно. Айде баш, че ми има и то много. Яшаве, Салчо, бе. Ако искаш, така си направим сега. Гледай го, гледай. Как сме всички тук, показвам и снимката на 3-ти километър. Там, къде трябва да правиш банкет за 100 лева. Бе, Сашка! На здраве! За успешния риболов. Я рибата къде е? Да накуро ми рибата. И на бълко храна си да се даде. Купа да капат на камък.